Здравейте, аз съм Анджи Илиева, поп-фолк изпълнител съм от град Благоевград на 30 години. Участвам в конкурса, защото ми харесва и защото така искам. Защото поп-фолк предимно какво се слуша. Не е само да е, но човек като седне да се забавлява по дискотеките. Имаш ли хитове? И чак пък хитове не. Коя е ти любимата песен? От моите ли? От всички. Коя? Пак. Пак. Моите, да. Можеш ли Както и такива като нас. да ни я запееш тази пак? Не искам. Не искаш? Не. Хората биха казали просто, че не можеш да пееш и затова... Сигурно. Имаш ли си приятел? От кога и как те спечели? Имам, да. От доста време, спечелиме с добро отношение, с внимание. Хората биха казали, че той те издържа и ти плаща за клиповете. Нормално. Не и двамата се стараем за това, като цяло. Имаме обща фирма, общ бизнес. Всичко е от двамата. Какъв ви е бизнеса? В коя сфера? В музиката, в IT. А каква е твоята роля в IT-то? Каква е? Притежавам част от фирмата. Притежаваш? Да. Кой ти сложи силиконите? Аз. Защо? Защото предпочитам аз да си правя корекциите по себе си, нали? Аз да си ги плащам. Какви корекции имаш? Имам BBA от 2 пъти. Един неуспешен тук в България и един много по-успешен в Турция. Я ни обясни какво е това. BBA от трансфер на мазнини в дупето. В дупето? Да. Ти си слагаш или махаш? Не. Извлича се от тялото и се набавя, преработва се и се слага в дупето. Освен тази процедура, какво друго имаш? Това е дупе 2 пъти и гърди 3 пъти вече. Тъй като тук не съм доволна като цяло и ходих в Турция. Кой носи парите в семейството? Аз. Ти? Аз. Това е много ясно. Ти си единствената, която носи пари в семейството при... Това си е техен проблем. Как носиш парите в семейството? Както се носи. Той и мъжа носи естествено, но... Не, ти от какво носиш пари? От това, че притежавам част от фирма. За IT? Да. Хората биха казали в коментар. Като аз не се занимавам с това, нали? Там си има управител, екип, който разбира и се занимава с дадените неща. Демек ти прибираш само парата? Аз съм просто съдружник. Не всичката, естествено. Но прибираш само пара? Да. А ти какво си работила до сега? Предимно съм модел, ходя по конкурси и с музика се занимавам. Какво ти липсва според теб, за да станеш популярна поп-фолк певица? Още доста време като стаж. Това не става толкова лесно. В случая за 3-4 години колегите, които цял живот го правят, не може изведнъж ние да се появим и да ги бутнем. Като имаш бизнес и си в IT сферата и така нататък, защо ти е на Мис Силикон да се явяваш? Защото то едното няма общо с другото. В случая аз не се занимавам с този бизнес. Просто там сме аз и мъжа ми, просто взимаме някакви доходи като съдружници. Хора работят за нас, които си получават парите. Това е. А защо ти е на Мис Силикон да участваш? Защото аз съм жена, нормално харесвам такива неща. Искам корона, искам да съм красива, да изглеждам добре, поддържам се доколкото мога. Ти красива ли си? Предполагам. Как се оценяваш ти? Оценявам се, че влагам доста в себе си и вида си. Доста от малка. Не говоря конкретно за корекциите. Корекциите са и с и без тях, нали? Всеки сам си преценява. От 1 до 10 колко си красива? 11.